Вот такое, вот такое, вот такое. Читом буги ги флорис право си тоха. Ани майс на мя катире съм че висе и дома. Но тоха ме трависте и ги норен тоха на ба. Ша ме и той с контакто съм фрик или утро лама. Контакто ме си дини роя в конта. Дехо бърно тодис ги ша тентаро ми атраса. Со пус виро ми я каза ми ла до сла. На мя фрик си коми суа гагинжа. Автоматикаменти ме готвоя гагаля. Дали му